Здравейте, аз съм Сето 00 и това е нов... Това е пародия на СБК чалендж. Чушка чалендж. И чеша чалендж, да, това не се подиграваме, това не е подигравка, просто се заребихме и това не се подигравка. Аз лично съм дарил $50. Това да се знае, наистина. От Стима. И така... така, и това е Мартинката. И кажи ми нещо, Мартинката, какво ще правим днеска? Ще ям люта чушка с хляб, трябва да изям до половината, а другата половина ще изде Светослав Щерев, той е режисьора на този клип. Може да го видите в такото. Не, и след това не ме интересува, стига вказва на къща, шарна. И сега на 3, ма искам да дъвчиш и хляб лапаш и тогава. Хайде на 3, 1, 2, дай! Той я хвали на земята. Миро, дай ме изми, човек. Чакай, си ма стигла. И това след малко ще кача, след малко ще направим клип да това. Айде, скоро.